контрей! За контрей! Пускай ръката, пускай! Пускай! Браво! Айде да ме бутне някой. Ето тук идва. Айде, иде. Айде, много ми е яко. Само чулата може ли някой да ми да ме? Давай. Търси ги по-добре очата, ти пазят от пясъка. Да, добре. Ей, колко интересно. Аз прав ще бъда на по-малките чуни. А не може ли някак си с краката напред да такова? Аз искам с краката напред и с петите да забивам. Да, сега си на бързалка. Много е яко! Пускай краката, пускай краката! Саши, искаш ли? Айде, давай. Айде. Аз не. Това е лесно. Това е лесно, не се притеснявайте. Ръцете на дъската, Саши. Айде, всички! Така. Разбрали? Да. За контрей, краката за контрей. Не за контрей. Пускай краката, дигай! Ето е мъничък. Виж сега Иван как ще се... Ама иди при него, моля те. Ще отидем. Смутана сгоре. Отидем тук. Отиди от друга посока. Ама яко, нали? Много яко.